Днес ще ви представим най-новото поколение на култов модел, който е ключов за индустрията, представен за пръв път през 1997 година, което са преди 26 години. От тогава са продадени над 23 милиона екземпляра, 5 милиона от които в версия плъг-ин хибрид, която се появява от 2012 насам, докато предишните са хибриди. Става въпрос за най-новото пето поколение Toyota Prius, моделът, който е първият масово произвеждан електрифициран автомобил в света. Преди да продължим с видеото, обаче ви казваме здравейте от нашите приятели AutoPro, или по-точно от един от техните магазини. Вече сте ги виждали вероятно в нашия канал. Те предлагат изключително разнообразие от автомобилни аксесуари и тунинг части. Стелките, например, AutoPro работят с 7 фабрики и държат на склад постоянно над 25 000 екземпляра. Освен това, AutoPro са официални представители на марката Osram за автомобилни кружки и осветления. Знаете ги много добре, реномирана марка, като AutoPro са единствените, които поддържат цялата гама на марката. Покривалата за автомобили също стават изключително популярни, особено в последно време поради промените в климатичните условия за защита от градушка. Те са изключително полезни и могат да ви спестят много главоболия. Марките са няколко, включително и марката Kegel, която се е доказала във времето. Също може да намерите ветробрани, различни решетки, тунинг части, накрайници за ауспуси, фарове, стопове и богата гама от спойлери, уникални на фирмата Maxton Design. Може да го направите или тук на място, в един от 4 магазина, които се намират в Пловдив и в София, или да влезете в сайта autopro.bg. Последната версия излезе към края на 2022 година и какво е новото? В общи линии всичко, но искам да наблегна на дизайна, защото за пръв път Prius изглежда готино, изглежда добре и дори тук сме на едно мнение, може би с екипа. Да. Спас Кима, парец от томата. В миналото, макар че е революционен като техника, защото Toyota бяха първите реално, които вкараха хибридната технология в масово производство. Казах ви колко са продадени. Впоследствие цялата им гама се превърна в хибридна. Prius беше известен с това, че е икономичен автомобил и също, че много знаменитости от Холивуд дори го караха. Леонардо Ди Каприо, например, мисля, че имаше 3. Камерон Диаз, да не изброявам. Но никога не се е характеризирал с красота, да го кажем, еко казано. В началото първото поколение изглеждаше като странен хеджбек. Следващите модели също, но за пръв път изглежда предизвикателно. Дори напомня на някои други модели, например предницата леко ме подсеща за Ферари Тома. Пурсанг и SF90, което също е хибрид, само че той е с около 7-800 коня повече. Начин на оформлението на фаровете, т.е. вече освен икономичен като технология, Prius е и привлекателен, което наистина е, се случва за пръв път. На вас харесва ли ви дизайна или не, споделете с коментар под видеото. Защо са го направили Toyota така? Може би се струва логично, но генерално в последно време продажбите на модела не бяха толкова силни. Вероятно японците са решили да придадат нотка на, как да го нарека, на привлекателност. Това го казах няколко пъти вече. Освен това са се заиграли с най-различни думички, буквално разхвърляни по различни места из автомобила. Не само думички, ами и знаци. Например, тук имате иконка на автомобил Prius, което няма никакъв смисъл да го има там, но се го сложили. Като отворите вратата от страната, бото също има иконка Prius. И също така хаштагове.
Вътре ще видите в отделението, което е скрито, има хаштаг Hidden Compartment. Отзад дори, където се намира акумулатора, автомата го отвори. Аз също ще ви кажа защо по-късно. Под капака на акумулатора пише хаштаг Battery, което явно иска да е по-игрива натурата на Prius. Като цветове предлагат се 7 на брой, този е пепеляво-сив, доплаща 1690 лева. Синьото базовото е най-ефтино 490, като най-скъпите версии са... има и горчичено жълто, който е може би най-готиният цвят според нас. Според мен и томата той го е виждал даже на живо. Като най-скъпия вариант е червеното и бялата перла, те са 1990 лева. Три нива на оборудване, които почти не се различават външно, особено от второто и третото. Началото е Style, след това имате Luxury и Luxury Premium, като цените, със сигурност се интересувате колко струва, започват от 85 990 за базовото, средното е с 4000 лева по-скъпо, 89 990 и оттам отивате на 99 990 за нашата версия, топ-версията Luxury Premium. Логично формата на автомобила е провокирана от аеродинамиката. Интересно е, че коефициентът на съпротивление е 0,27, който е малко по-голям от преди, но челната площ на автомобила е по-малка. Как се случва това? Ще покажем един скриншот на екрана с едни формули, за да си обясните, ако решите. Истинска решетка в тази част, истинска решетка долу. Между другото ми направи впечатление колко е мека тази секция, което най-вероятно е продиктувано от най-съвременните изисквания за сигурност при удар на пешеходец, т.е. да не нараните толкова, ако ударите някой. А тук отдолу има аеродинамична клапа, която да допуска въздух, когато е необходимо, а когато искате, когато колата реши, че не е необходимо толкова да е по-аеродинамична, се затваря. Искам да ви покажа, т.е. вие го виждате, колко голям е ъгълът на предното стъкло, или по-скоро колко малък, нали така? Колко малък е ъгълът на предното стъкло. Имате купелобразна форма, реално е фастбек. Може дори да се нарече традиция, че всеки нов модел нараства по размери. В случая с Prius не е точно така, защото дължината е с 46 мм по-малко от тази на Prius 4. Общо 4,6 метра без 1 мм, намалена и също височината, вижте докъде ми е, 1420 мм с 50 по-малко, като зависи от изпълнението. Първите две нива е толкова, а следващото е с 10 отгоре, което най-вероятно идва от размера на джантите, защото при топ версията имате 19, а при другите две са 17. Клиренсът е 137 до 144 мм, също е доста ниска, трябва да имате предвид това нещо. Не става да ходите на риба по повечето язовири най-вероятно. По отношение на междуосието обаче има увеличение. 2750 мм плюс 50 мм, а широчината около 1,80 м. По какво друго може да познаете топ нивото на оборудване? По инсталацията на покрива. Това са соларни панели. Те не са новост, имаше и в предишния модел, но тук има подобрение. Те са по-мощни. 185 вата, казват от Toyota, с 6 вата, мисля, че бяха повече от преди. И също разлика е, че те захранват вече директно батерията на хибридната система, докато преди имало отделен съд, щях да кажа, отделна батерия. За какво помага това нещо? По изчисление на марката, по начина по който или силата и честотата, с която грее слънцето в Нагоя, така пише, означава, че може за един ден да спечелите около 8,7 км чисто електрически пробег, само благодарение на енергията генерирана от панелите. И също така, на теория, ако не карате автомобила малко повече от седмица, би следвало батерията да може да се напълни от 0 до 100 само благодарение на тях, което е интересно. Спомням си, за пръв път видях подобна техника в Maybach 62 2002. 2003-та започнаха, 2007-та мисля, че се появи системата, само че там отговаряше просто за захранване на климатичната инсталация, а не на хибридната система, както е в случая. Батерията е литиево-ионна с капацитет 13,6 кВт-часа в сравнение с преди 8,8. Имате 50% по-голяма плътност, но 30% по-малко клетки. Просто батерията е по-ефективна. Разположена е вече на различно място, което се отразява е положително на вътрешния обем. Изместена е от багажника по-към средата, под седалките. Като времето и за зареждане, което се случва ето от тук, виждате тип 2 конектор, е малко под 4 часа, ако използвате домашен контакт.
Друга тотална промяна при Prius, или по-скоро сериозна, е динамиката, защото до сега никой не беше казвал, имам страхотно бърз Prius, колата беше сравнително бавна, но в случая имате комбинация от дволитров атмосферен двигател, който ще ви го покажа. Няма амортисьорчета, има щека. С мощност 152 конски сили и електромотор с 163 коня. Това обаче не прави над 300, а по-скоро 223, както пише дори отстрани на автомобила. И предаването е само предно. Интересното е, че за различните пазари има и други версии. За Европа се продава само в този вид, като плагин хибрид на предно предаване, а за други пазари имате не плагин, т.е. самозареждащ се, много я обичам в кавички тази дума, с 4x4 версия електромотор отзад или само с преден електромотор и двигател за вътрешно горене с мощност под 200 конски сили. Друго нещо интересно, отново надписи Hybrid Reborn, има го и на тази ивица, пластмасова кора и също под задния капак. Казах ви, че насякъде Prius е осеян с подобни елементи. Също е изработен от различен материал. Тоест не е толкова различен като тип, това е стомана, високоякостна стомана, която японците казват, че за пръв път се използва толкова здрава в автомобил. При по-тънка дебелина получавате същата или дори повече здравина. Как се отразява това на колата? Казват, че е по-лека и тя наистина е лека, колко точно ще ви кажа след малко. Още една заигравка с името, изписано е тук на тази лайсна, като между другото Prius идва от латински и означава първи оригинален, като с това още Toyota тогава са искали да подчертаят, че са първопроходци в този тип задвижване. Keyless система за влизане и безключово палене с бутон при абсолютно всички версии. Интересно позициониране на дръжките на вратите, задните, които са с електрически механизъм, но ако нещо стане с акумулатора, което ми се случи вчера, имате и бутонче, с което механично да се отворят задните врати. Какво се случи вчера? Падна 12-волтовия акумулатор, който е разположен в багажника, което е проблем в случая, защото от средното ниво нагоре задната врата също е електрическа. Т.е. за да се зареди акумулатора е хубаво да достигнете до него. Това може да се случи естествено през задните седалки, но ми се наложи да вляза през да бутна задните седалки и да отворя задната врата през аварийния механизъм, който с едно капаче няма значение. Най-вероятно не е бил добре зареден, тъй като колата седеше на контакт известно време, слушах музика, така че имали ли сте подобни случаи с Prius или въобще с плъгин хибриди, споделете с коментар. Задницата също е интересна, на мен лично ми напомня на, може би на Dodge или на Toma. На мен на концепта F1. На Toyota също, да. С централно позиционирано име, с големи букви, нещо, което става все по-често срещано. И надпис ПХЕ в долната част, защото има версии на тази кола за други пазари, която е само ХЕВ, т.е. без плагин версия, с двойно задвижване, електромотор и на задната ос, или само с техниката, която е отпред, с мощност под 200 конски сили. Централна светлинка, като във Формула 1, макар че е доста далеч в случая. И Parktronic сериен отпред и отзад, още от базовото ниво на оборудване. От него получавате и камера за заден ход с система за измиване. А топ версията нашата има две камери отзад. Защо? Защото идва с серийно огледало дигитално вътре, което при бутане на лошчето за против заслепяване се превръща реално в дисплей, което е готина опция. Особено когато имате толкова стръмен прозорец, на който също пише Prius в релтайните. Казах ви, че за нашата версия имате електрическа задна врата с две задържания, т.е. натискане и задържане се отваря. Доста бавно, но въпреки това ви спестява усилия или пък е главоболи, ако ви падне акумулатора, както в моя случай, но по-голям багажник, 284 литра с 33 повече, благодарение на изместената батерия, както ви казах, и на резервуара за гориво. Той също е позициониран по различен начин и отваря допълнително място, а зареждането става от лявата страна, както при повечето японски автомобили. Интересно решение и тази кора, която в случая не е кора даже, ами по-скоро е текстил, който се сгъва по средата.
Може би са го направили от Toyota така, за да е по-практичен за пренасяне, т.е. да не се чуете къде го сложите или да го изхвърляте, както някои колеги. Като минус може би е, че не стига до самия край на багажника, но въпреки това може да го носите със себе си. 230-волтов контакт. Класически тук имате куки за закачане, тук се намира акумулатора, няколко пъти споменахме, и хаштаг батери по някаква причина, ако ви се наложи да давате ток, от тук се случват нещата. Допълнително също така имате пространство под тази кора, виждате стиреопор, комплект за ремонт на гуми, триъгълник и другите традиционни пособия. Седалките серийно идват разделение 40 на 60 и се бутат от самите тях. Нямате лошчета в тази част. Друго интересно, което не съм срещал при автомобил, е начина, по който се отварят вратите. Не техния ъгъл, особено при предните е изразено, че нямат, че имат много силно съпротивление. Там, където оставите вратата, там си застава. Тоест, нямате фиксирани крайни позиции, които да са по... да усещате едно штракане. Не знам дали ме разбрахте, но важно е дали имате място за главата, защото скосения покрив, който е в полза на аеродинамиката, е в жертва на вътрешното пространство. Аз съм висок 1,85 м и ми е точно. Тоест, имам около 2 пръста и половина. За мен е окей, но ако сте по-високи, имайте предвид, че може да имате проблем. Тук имаме пчела, която ще изкарам и тъкмо ще видим дали се сваля прозореца додолу. Няма да стане така. Още един контакт. Сваля се, което също е плюс. И освен това ми има място за краката около 4 пръста, което за автомобил с тези размери е добре. Това, което не е толкова добре, може би, е, че Toyota се спестили от някои места, за мен не е толкова логично. Например, имате само едно джобче на облегалките, само на дясната до шофьора. И също така очаквах да видя въздуховоди за климатика на задната седалка. Не контрол, т.е. тризонален, но въпреки това можеше да има поне дюзи. Но пък нашата версия, понеже е топ, както казах няколко пъти, идва с подгрев на задните седалки и вентилация, подгрев на предните, както имате и две USB-та. Имате подлакътник с поставки за чаши, които не ви пречат и не седят неудобно. Но пък нямате и тунел за ски или за дъски, както Спас, който главата му опира в предното стъкло в момента. Спас е от 1 до 10, колко ти е неудобно в момента? 17. Наистина доста сериозен ъгъл, малък на предното стъкло. Има средно голям тунел за трансмисията, каквато всъщност няма. Минава се окей в средата, но в случая ми опира главата горе. Но по-важното е за някои, е как се седи на предното място шофьорското и какви са новостите в Prius 5. Супер нетрадиционно за Prius, таблото и е точно там, където трябва да бъде, пред очите на водача, но не точно. Защо? Защото в предишните години всички модели, Toyota го започнаха даже и с Yaris, уредите важните бяха в средата, което няма никаква логика. Тогава беше много авангарно да шофираш от лявата страна и да гледаш надясно. Впоследствие решиха, дори и Nissan го направиха с X-Trail, при фейслифта го махнаха и Citroën. Да. Сега вече всичко, което ви интересува или повечето важни неща са пред вас, но малко нестандартно разположени. По-скоро в стил Peugeot бих казал, защото знаете, 208-цата и други модели направиха много малки воланчета и самия дисплей горе. Тук е по същия начин и Toyota го въведаха поне при моделите, които имахме достъп до тях. Чисто електрическия BZ4X. Тази част е абсолютно същата и волана е с много малък диаметър, 350 мм, като за сравнение при Porsche стандартните са 375, го проверих. По-малкият им GT Sport GT Volana е 360, така че този дори по-малко на Porsche, на Peugeot не съм сигурен колко е. 7-инчов дисплей. По този начин може би се елиминира нуждата от Head-Up дисплей, какъвто не се предлага за този автомобил. Също както при чисто електрическата Toyota, първата масова, ако не сте гледали видеото, го гледайте, няма да слагаме линк горе. Много от нещата, които са необходими за системите на автомобила, много от тях се настройват от волана и от този дисплей, противно на, може би, очакването, че се случва от 12 и 3 инчовия,
31 см, за него малко по-късно. Например, от ето това меню имате всичките абревиатури, които са много. Всъщност колата, нивата на оборудване не се различават почти по тях. Още от базовото имате повечето асистенти за Cross Traffic Alert, т.е. като давате на заден ход да ви предупреждава, ако идват автомобили, което е полезно, особено с не много добрата видимост назад, но за нея след малко. Автоматично спиране при поява на пешеходец отзад и така нататък, и така нататък. Това, което е любопитно за мен е, че автомобилът има 3 степени на рекуперация, защото имате електрическа част, което не е новост, но не се случва с пералото, както при някои други автомобили, а трябва да влезете в Vehicle Settings, което става чрез пак бутон тук, задържате ОК и оттам вече Regenerative Brake имате 3 степени на Deceleration, които са най-високата е 80% от спиранията се извършват само с един педал, т.е. пускане на гъста. И Deceleration Memory, което нямам точно представа за какво става въпрос. Други интересни менюта тук. Разхода на гориво ще ви го кажа по-късно. И адаптивен круиз контрол се задейства от вулана логично. Сериене за абсолютно всички версии на новия Prius, което също е яко. Гласовите команди също са подобрени. Както при други марки се обръщате с Hey и Toyota. Hey Toyota! What do you want to do? Open the windows, please. Opening all windows. И сваляте прозорците, може да регулирате също и климатика и още някои други команди. Климатикът може да го регулирате от физически истински бутони, още един плюс за този интериор. Ето ги тук като клавиши, удобни са, изглеждат качествено и качествено също е изображението от камерите, също новост. Имате тази функция генерално е безмислена, но по-скоро ще ви покажа, когато дадете на заден ход, например. От тук се задейства измиването на камерата и също може да направите автомобила прозрачен, както преди няколко години Land Rover показаха подобна система, но това се случва като давате напред и леко като тръгна, ето той става прозрачен, макар че това може би ще го заснемем като направим ревюто за каране. Много добро изображение, визуализира ви къде са ви препятствията, качеството напомня горе-долу на това при BMW, което наистина е похвала за Toyota. Самия дисплей, логичен е за използване, сравнително бърз е, не е най-бързият на света, но телефонът се свързва супер бързо. Имате Android Auto и Apple CarPlay, като второто е безжично, за първото, ако имате телефон като мен, андроидски, ще ви е необходим USB-C, в един от двата извода може да го сложите. И също, може би забележка е, че нямате wireless зареждане, което обаче съм виждал, че за други пазари, ето в този слот се намира, по-дълбок е, но за списъка на Toyota с опциите нямаше такова нещо, което е интересно решение. Тук е така нареченият hidden compartment, даже си го пише с хаштаг, т.е. скрито отделение. Големи поставки за чаши имате и големи поставки за чаши и бутилки в джобовете на вратите, до литър и половина влизат без проблем. Имате и подгрев на частично на предното стъкло, което също ми допада, защото релтаните са в областта на чистачките, може да си спестите малко неудобства през по-студените месеци. И бутон за система за самопаркиране, Advanced Park Unavailable в случая, защото най-вероятно е отворена вратата. Друга новост е, че колата сама паркира, от вас се изисква да само да сменяте скоростите от, или по-скоро селектора да регулирате напред или назад да се движи автомобила. И допълнително можете дистанционно да си паркирате Prius-а, което за нашия пазар не съм сигурен точно как функционира, но Toyota са снабдили автомобила с такова нещо. Жабката също е оголемена, 7 литра с литър и нещо повече и традиционно 2 GoPro-та и банан, който го няма, но пък има. Имате радиостанция или поне ние в случая. Да, очевидно. Дано още имаме след този. Да. Спретната централна конзола бих нарекал. На мен лично ми харесва. Лошото е малко по-различно от тези на предишните Prius, макар че начинът, по който се използва е същия, със същите графики, R&D и B версия, режим за рекуперация по допълнителен.
Допълнителна рекуперация не е само тази, която ви показах от дисплея, която се избира преди да тръгнете, защото движение не може да се случи. И няколкото режима на каране, да задържате заряда. Т.е. ако искате да в града или в място, което обитавате или в квартал да се движите на ток, натискате този бутон и избирате режим, в който се включва двигателят с вътрешно горене, за да имате ток, като достигнете на въпросното място. И също така може да избирате дали сама колата да си решава по какъв начин да използва енергията, но това нещо ще ви кажа, когато тръгнем. Поставка за още вещи тук, средно голяма, с още два USB порта, USB-C и много удобни, доста меко тапицирани, между другото, седалки, с нещо като кожа. Казвам нещо, защото само при топ нивото има и се води веган кожа, т.е. не са убити животни за направата. И като цяло усещане за качество смесено. Имате меки повърхности тук, меки повърхности в тази част на таблото. Тук е твърда пластмаса и тук надолу също е твърда пластмаса. Също имате и пианолак, който знаете, че се драска доста лесно, но Toyota са решили да използват такъв. Огледалото ви споменах за него, дигитално. Ето го верният Land Cruiser, какъвто Томата си търси, но не си намира. Така че да, но как се усеща на пътя, колко е икономичен, дали е толкова икономичен, колкото казват, колко е маневрен, лек ли е, всички тези неща ще ви споделя сега. Камерите са доста качествени. Ето вижте как колата става прозрачна, както при Land Rover преди. Имате всякакъв тип линии за навигиране. Но да видим как се усеща на пътя. Малко е нисичка, затова ще внимавам лекичко и е спредно, както се усеща. Не задрахме. Лесно направихме почти обратен завой, защото е сравнително маневрена колата, даже повече от сравнително, 10,9 метра диаметър на завиване прямо карусерията, купето. Казвам го, защото от бордюр до бордюр до гумата е малко по-малко, логично, но когато става въпрос за габарите на автомобила е повече. Това е с нашите 19-инчови джанти, с 17-ките базовите на другите две нива на оборудване, дори е още малко по-маневрено. Въпросните джанти оказват влияние на чисто електрическия пробег по каталог. 72 км е когато имате по-големите джанти. Когато свалите 2 инча, получавате 86 км. При нас дали е така, ще ви кажа разхода, защото официалният всъщност на тази автомобил е около 0,5 на 100, 11 грама CO2 на километър, което е най-ниското за Prius в историята. При нас какво показва борд компютъра? Среден 4,6 литра, който е възможно най-неекономичен начин на шофиране, практикуван от мен по време на снимки. С много спирания и тръгвания, работа на място. Като пише, че предишният ни най-добър резултат при VS Best е 2,1 на 100, което също е респектиращ. Видимост, случай не виждам много заради слънцето, но напред е добре. Големи огледала за камерите ви казах, но назад е много малък светлия отвор, така да се каже. Защото стъклото е с много малък наклон, но затова пък имате такава камера, която помага. Друг минус по отношение на видимостта е, когато гледате назад, обръщайки се, фактически крайните колонки, при включване в движение, не сте ми се наложи няколко пъти, имате сляпа зона, така че трябва да ползвате повече огледалата. Тоест, аеродинамичната екологична в кавички форма си има своите негативи. Нестандартно е, че се седи много ниско. Това най-вероятно е ниската позиция в Prius, произвеждан някога. По-скоро би го асоциирал с спортен автомобил. Като включите и наклона на предното стъкло, наистина усещането е сякаш карате може би някоя Ферари или Ламборгини. Каквото не е усещането обаче от окачването. Макферсон отпред, многозвено отзад, настроено, подчертано, комфортно. Наистина много добър сетъп, щях да кажа.
Нещо любопитно е също, че томата ми прати дори вече тунинговани приоси, т.е. превръщат се в някакъв култ в Япония с въздушни окачвания, спуснати до земята. Вече е харесван. По отношение на динамиката, наистина е много по-динамичен от всички други варианти. Официалното ускорение от 0 до 100 е 6,8 секунди, но дали е толкова, ще проверим след малко с Racebox на направата. Скоростната кутия и CVT. Това е също, може би, една лека забележка, като усещане за долана, макар че хората свикнали с такъв тип трансмисии, може и да нямат проблем. Какво се изразява за хората, които не знаят как точно работи този тип механизъм? Намира максимално ефективните обороти и ги задържа, като при това положение колата може да продължи да ускорява. Тоест има разлика между усещането, акустичното и самото движение на автомобила. Може да бъде малко шумна при ускорение, но ако карате по-плавно, няма да ви дразни толкова, нямате и пара за смяна на предавките от волана, защото така или иначе този тип кутии нямат предавки в този смисъл, постоянно варират, макар че Subaru направиха и симулация на такива, и дори в Honda. Също с най-доброто CVT, което съм усещал, е в Honda Civic, но там не е пак точно CVT механизъм, няма да навлизам в подробности. Така или иначе, този автомобил не е направен да се дава газ с него, а по-скоро да гоните икономичност. Също така и доста тих, ако не натискате много рязко да ускорявате, което се дължи на акустичните стъкла от второто ниво нагоре, които са двойни, т.е. ламинирани. Адаптивният круиз контрол работи много добре, държи автомобила в средата на лентата, не лъкатуши напред-назад, не ви не сеете, както се казва. Как ще мине тук през прелеза? Също доста. Доста добре. Режими на каране имате няколко: Eco, Normal, Sport и Custom. Като при Custom Settings отивате и може да си настроите Powertrain, т.е. задвижването, двигателя, как да работи електродвигателя, вулана и Air Conditioning и климатика. Това се шегувахме с това. Дали да не дадем климатика на спорт, всъщност нямате така опция, имате Eco и Normal, което е логично. Да, хубаво е, че имате режими на каране, но не съм сигурен за този тип автомобил дали има смисъл толкова. Като лека забележка, може би единствено този бутон от към бутони, защото са на хубаво място разположени и са добри на допир, качествени, е, че е много мъничък този за драйв режимите, т.е. малко като с ногти сякаш трябва да го сменяте. Споменавам ви за тези бутони, те са за избора на режим на хибридната система, дали да задържа заряда, дали да зарежда батерията, дали да работят едновременно. Е от режим B с този селектор. Автомобилът спира до... Виждам, че имам 3 степени. Най-вероятно това всъщност са преизбраните от менюто от волана преди това. Тоест, конфигурирате си B режима преди да тръгнете, който ви го показваме. Колата ви следи и вас. Има камери, сензори, разположението в този прозорец и препоръчва, ако се разсейвате, да гледате напред, излизат съобщения и като цяло доста пищи този автомобил, което е типично за новите Toyota. Например, едните предупреждения за превишена скорост, дори 1-2 км да надвишите, се чува сигнал, който не знам как да изключа, но пък от друга страна е хубаво да знаете, като превишавате скоростта. И ето го момента за ускорението от 0 до 100, официално 6,8 и максимална скорост 177 км в час. Максималната няма да я пробваме, но тук е удачно да направим един лаунч с Prius, което естествено, че никой, най-вероятно, освен колега, няма да го пробва. Спирачка, газ. И закрепва оборотите на едно ниво 100. 8,1, като имаше, може би, лек наклон нагоре. Да. Лек наклон нагоре. Няма да правя втори, трети лаунч, защото е безмислен, но предполагам, че могат да бъдат постигнати и данните на производителя, а може би с по-малките джанти е логично да е
да е по-бърз автомобила. Важното е как се усеща при нормално каране, т.е. при нужда от изпреварване. Истината е, че е достатъчно мощна колата. Единственото, което смущава, е работата на, или по-скоро звука на CVT кутията, което не съм фен на този тип трансмисии, макар че на теория е най-икономичната. Воланът с приятна тежест е, като най-вероятно се променя според режимите на каране. И това друго, което ми прави впечатление, се усеща много лека колата. Много лека и се очудих, когато прочетах, че тежи 1605 кг. Тони 600, като за сравнение, може да ви се струва много на някой от вас, но в днешно време автомобилите стават все по-тежки заради всичките изисквания за сигурност, за ербезите и всякакви системи, няма как да не се отразят. Всъщност това са по-малко килограми, колкото тежи едно BMW Z4 M40i, което карах съвсем скоро. Двуместен Roadster, само с две седалки на задно предаване и без 13 плюс киловатова батерия. Така че високоякостната стомана, която е използвана в колата, наистина явно е оказва влияние. Самото купе е 24 кг по-леко, казват от Toyota, и освен това таванът е с 1,5 кг по-лек, който е стандартния, за този не съм убеден, който е с соларните панели. И дори има елемент на забава при по-бързо каране. Единственото, което липсва като спортност на усещане, е скоростната кутия, която беше примерно класически автоматик. Щеше да е по-комфортно. Макар че повечето хора най-вероятно няма да обърна внимание. С бутон може да изберете и EV режим на каране, т.е. на чисто електричество, но в случая батерията е не е заредена, а пробега на бензин, който е 40 литров резервуара, пише, че е 580 км. Седалките са доста удобни. В заключение, новият Prius определено е много по-привлекателен. Дизайнът му е доста по-смилаем и би се харесал дори на хора, които не са се замислили до сега да си купят подобен тип автомобил. Много добре е оборудван, още от стая, от базовото ниво на оборудване, което даже не би го нарекал базово. И дори вече сумата, която е между 85 и 100, не ми се струва чак толкова голяма. Естествено, че са доста пари, но в днешно време знаете, че нарастват цените главоломно и още повече, когато сравните с един електромобил, например. Може да бъде икономичен със сигурност и е подчертано комфортен. Като минуси, мястото на втория ред за някой може да е малко. Да ви опре главата, ако сте над 1,87-8 и работата на CVT кутията може да е смущаваща за хората, които искат да дават повече газ, макар че така не, че Prius не е кола за подобен тип каране. Така че, да, вече Prius, освен икономичен, е и приятен на визия. Това беше всичко от мен, от нас, от екипа ни. Следвайте ни в Instagram, Facebook и разбира се в сайта DizzyRidersBG, в който ежедневно качваме интересни различни материали. Това е за сега от мен. Чао!